любовно лято. Взели решение. Северо-западният е моя мечта. Трябва да го направя. Надявах се да го кажеш. А какво ще стане с нас? Ще ме вземеш в куфъра си. Ще се справим само 4 къси години. На дълго разстояние. А после ще се върнеш. А до тогава аз ще идвам, ти ще се връщаш във Флорида. Няма значение колко сме далече. Всеки път, щом сме на вода, все едно сме заедно. Чух, че езерото Мичиган не може да се сравни с залива. Тогава не отивай в северо-западния. Обичам те, Алана. Обичам така и. Само това има значение. Докато растях, гледах колко много се обичат родителите ми. И знаех, че искам това. Но когато тръгнах по срещи, постъпих непрактично. Търсех приказна любов. И това ни вдъхнови да помечтаем с близост. Предложение за запознанства, което намира потребители за практични дълготрайни връзки. Нашата цел е да доближим потребителите до любовта, като ги свързваме с подходящи хора наблизо. Хора, с които се разминаваме всеки ден. И ако се чудите дали сме успешни? Не сме само генерален и изпълнителен директор. Ние сме и членове. Преди година срещнах в близост приятеля си Еван. 4 години сме живели на 3 пресечки един от друг. Едни и същи кафенета, фитнес, химическо. И не сме се срещнали допреди близост. Близост работи. Работи за нас. Поне за една от нас. Аз току-що получих ново 99% съвпадение. Той обича тики барове, салса и кучета. Току-що описа себе си. Знам. И работи в съседната сграда. Днес ще вечеряме. Удивително. Много се вълнувам. Хубаво. Да довършим. Добре. Това, което искаме от Атлас Капитал, е спонсориране, което да ни направи национална платформа. Тестваме с огромен успех в Чикаго, Сан-Франциско, Л.А., Нью-Йорк и Сент-Питерсбърг, Флорида, където съм родена. С ваша помощ можем да покрием страната и да приближим повече необвързани. Какво мислиш? Мисля си, не бъди нервна. Може да успеем. Ако не, в кафенето в лобито също наемат на работа. Рене, каквото и да стане, радвам се, че го направихме. Аз също. А сега да получим финансирането. Изглежда от Атлас са ни харесали. Казаха, че се интересуват и ще го обсъдят. Невероятно. Благодаря, но задръж конфетите, преди да има нещо конкретно. Наред ли е всичко? Разбира се, да. За какво мислиш? Срещите не щяха да са по-забавни, ако не губех. Еван, сега тренираме. Губиш на игрището? Добре. Сигурен ли си, че си добре? Добре съм. Хей, всъщност... нося нова топка. Алана, преди година беше първата ни среща, точно тук. Където дори с най-тесния стик още ме биеш. Скарахме се за твоя суинг. Мислех, че няма да има втора среща. Но имаше. И прекарахме една чудесна година. Толкова се забавляваме. Всеки кара другия да се смее. Ти си най-добрият ми приятел. Опитвам се да те попитам. Ще се омъжиш ли за мен?
Да? Да, разбира се. Тя каза да. Тя каза да! Опа. Съжалявам, мерих по един от твоите пръстени. Какво е станало? Не, не, красив е. Ще ти го стеснят. Татко, аз съм. Обади ми се. Здравей. Знаех, че си тук. Да си чувала за баланс между живот и работа? Не, а ти? Не. Това не е ли такъв баланс? Как мина срещата? Невероятно. Сладък ли е? Най-сладкият и толкова забавен. Чакай, премълчаваш нещо. Кажи ми, как го правиш? Ами, аз съм удивителна. А ти си лесна за разчитане. Наистина ли? Казвай. Трябваше да нося годежен пръстен, защото Еван ми предложи. Но пръстенът не ми стана. Трябва да се стесни. Да. Поздравления. Извинявай, шокирана съм. Мислех, че още не сте стигнали до там. Аз също. Еван е страхотен, но струва ми се малко прибързано. А какво казва баща ти? Звъня му, но не вдига. Тогава му го кажи лично. Знам, че избягваш да се връщаш. Не избягвам, Рене. Така ли? От кога не си ходила? 5 години. От помена за майка ти. Това е много време. Знам, че баща ти идва да те вижда, но съм сигурна, че би искал да си ходиш. Тръгни утре, остани за уикенда. Ще е хубава изненада. Видя ли? За това говорим. Кай Як, новият водещ производител. Току-що заинтригувахме Атлас. Няма да отговорят веднага. Имаме много работа. Ще те покривам. Няма да си намеря билет. Вече ти купих. Толкова бързо. Приеми го като подарък за годежа. Обичайното. Четвърт с мандарини, моля. О, Боже, да. Леле, пресякла си линията Мейсън Диксън. Съществуват чудеса. А ти носиш риза сяка? Определено има чудеса. Няма минута и вече остроумничим. Лошо, дошъл си неподготвен. Е, защо си у дома? За да видя татко. Ще се радва да те види. Липсваш му. Липсваш на всички ни. На всички. Нека те почерпя. За мен обичайното. И фреш от мандарини за Алана, моля. Благодаря, но е самонадеяно да поръчваш за мен. Така ли? Добре. Какво щеше да си поръчаш? Мандарини. И все пак. Познавам те от 4 годишна. Знам всичко, което можеш да кажеш. Тогава знаеш, че щях да кажа, че е самонадеяно. Но аз го очаквах, защото вече и аз знам какво би казал ти. А сега ме изненадай. Кажи нещо мило. Добре. Е? Ако чакаш да ти го кажа, няма да е изненада. Чао, Кай. Чао, Алана. Добре дошли в Safety Harbor. Фестивал на орхидеите. Да си купя пай слайм? Изненада! О, Боже! Каква изненада!
Какво правиш тук? Не мога да повярвам. Трябва да ти кажа нещо. Това Лана ли е? Върнала си се. За фестивала на орхидеите? Да. Ами, всъщност... Трябва да видиш какво сме направили с Джеймс. Ще бъде по-голям от всякога. Повече ядене, музика, питиета, цветно изложение. Ако успеем на време. Иначе ще е провал. Все едно, ще се забавляваме. Май съм избрала точното време. Фестивалът е другата седмица. Ще останеш ли? Ще бъде забавно. Искам, но имам много работа. Привлякохме инвеститори и подготвяме рекламна кампания. Може ли с Джеймс да участваме в рекламата? Ние сме доказателство за уменията ти. Ако не ме бяхте канили да обядвам с вас през цялата първа година... Ти беше новият. С когото ти ме събра. Някой трябваше да го направи. В лабораторията между вас имаше... Истинска химия. Татко, шегите ти ми липсват. Ние тръгваме. Постарай се да останеш, нали? Ще се опитам. Радвам се, че те видях. Беше ни приятно доскоро. Какво правиш тук? Ами? Чакай. Затръж си мисълта, защото Лия е тук. Трябва да се запознаете. Сериозно? Лия? Това трябва да е Лана. Лана, това е Лия. Чувала съм много за теб. Радвам се, че татко има такава съседка. Аз също. Трябва да ти кажа, че се радвам да се запознаем. Баща ти говори само за теб. Да, но... Наистина? Съвсем малко. Хайде, нека те нахраня. Гладна ли си? Малко свежест, си южна свежест. Ето тук. Шегите ти са ужасни, но ми липсват. Ти си най-добрата ми публика. Позволих на баща ти да ми повлияе за името. Какво? Не. Вярвам ти. Какво? Името ти харесва. Ще си поговорим. Заповядай. Ще ти забраня да говориш. Не е честно. Заповядай. Влезте. Благодаря. Радвам се, че си у дома. Аз също. Все същата страхотна гледка, нали? Тя никога не устарява. Но знаеш ли кое е по-хубаво от нея? Кое? Ще се омъжвам. За банкиращия голфър? Тате. Извинявай, банкерът голфър. Татко. Каква е тази физиономия? Аз просто... Поздравления! Ти си сгодена! Радвам се за теб. Благодаря. Кога ще се запозная с Еван? Добър въпрос. Татко? Къде са гостите? Ами, всъщност, знаеш ли, в момента не приемам гости. Защо? Хотелът се нуждае от ремонт, трябваше да затвори. И колко време ще отнеме ремонтът? Седмица-две, но отлагането отнема години. Затворил си хотела? Кога? Защо не ми каза? Защо? Това е добра новина. Сега имам 6 месеца ваканция, 2 пъти в годината. Превърнах занаята в лентяйство. Скъпа, съжалявам. Предполагам... че и аз като теб исках да ти го кажа лично. А сега да те настаним. Ей, там горе. Даваш ми апартамента навърха? Разбира се, ти си почетния гост. Не съм гост, от семейството. Стига, качвай се. Мислех да те предупредя. О, не. Не е лошо. Просто има някои неща... Просто трябва да се внимава. Този апартамент вече не е толкова готин. Трябва малко грижа и внимание. Да, малко. Е, какво искаш да правиш днес? Да се излежавам на плажа и да пия от твоята лимонада. Готово. Първо обаче имам няколко разговора. Само, че няма покритие. Знаеш, че има само на плажа. Няма проблем, ще напиша имейли. Да, за жалост, сега ще се разсмееш. От известно време няма интернет. От колко време? Какво сме днес? Знам каква шега ще пуснеш. Днес е петък, нека позная, няма от година. Стига, скъпа, не е така. Най-много от 6 месеца. Татко, за това никога не те откривам. Част от плана ми да си дойдеш да ме видиш. И виж, най-накрая се получи. Трябва да разопаковаш.
Радвам се, че си тук. Еван, чуваш ли ме? Еван? Еван! Чуваш ли ме? Нека ти помогна. Благодаря. Няма проблем. Искаш ли съвет? Вместо да гледаш това, гледай това. Благодаря, но мисля, че вече съм го виждала. Знаеш ли, скоро слънцето ще залезе. В Чикаго не можеш да го видиш. Знаеш ли, то залязва и в Чикаго. Но не като тук, а и времето там. Видях, че имате брутална зима. Не ми пречи. Снегът е красив. Така е, обичам да го гледам. Във Фейсбук, от Флорида. Не искаш ли да се махнеш от тук? Да живееш на място с сезони? О, имаме сезони. Полен, лято, ураган, футбол. И не забравяй, веднъж напуснах. Преместих се в Чикаго, за да съм с теб. И двамата знаем как свърши. Е, беше за добро, нали? И двамата сме щастливи. О, аз съм щастлив. Разбира се, по цял ден си играеш във водата. Ще се изненадаш, направя и други неща. Като да правиш те? По-добре от почерняване пред компютъра. Но ако си щастлива, добре. Добре, защото съм щастлива. Добре. Щастлива съм. Дай за това го казваш два пъти, за да ме убедиш. Ще ти покажа, че обичам живота си. Приятели? Най-добри. Как е приложението? Удивително. А гаджето ти как се казва? Всъщност сме сгодени. Поздравления. И къде е пръстенът? Какво, няма пръстен? Довиждане, Кай. Здрасти, тате. Здрасти. Как беше на плажа? Попаднах на Кай. Отново. Толкова ли е малък градът? Всичко е малко, ако избягваш бившия. Може би е време да спреш да го избягваш. Бяхте най-добри приятели от деца. Не мислиш ли, че отново може да сте? Може би. Но по всичко личи, че няма да е днес. Стоиш твърде много пред компютъра. Татко, това е работа. Балансът между работа и живот е деликатен, скъпа. Кай, каза ли ти какво е намислил? Извинявай, татко, никога не стигаме до лимонадата, но утре може ли да го пишем дъждовен? Определено. Сега си лягай. В леглото, моля. Гледай да не работиш цяла нощ. Лека нощ, мила. Лека нощ. И, скъпа, всъщност се радвам за годежа ти. Просто искам да се запозная с Еван. И той иска да се запознаете. Лека нощ. Остави компютъра. Добро утро. Оправих интернета. Какво? Как? Изключих модема и после пак го включих.
Е, ти си гениална. Трябваха ми туалетни принадлежности. Отидох в града и на връщане видях фламинго. Това ми липсва, да виждам фламинго насред пътя. И се зяпахме, докато решавахме кой да мине пръв. Надявам се, че накрая някой е пристъпил. Тате, как успяваш да се издържаш, като е затворен хотелът? Спестявах за дъждовни дни. Така де, имаше доста дъждовни дни и сега... Знаеш, имам заделени пари, за да поуправя мястото, но... Знаеш ли, не съм сигурен, просто мисля... Скъпа, мисля да го продам. Да продадеш хотела? Обичаш да приемаш гости? Това е домът ти, нашият дом. Знам. И знам, че винаги си искала да се омъжиш тук, като мама и мен. Скъпа, ако това е нещото, което искаш, ще изчакаме с продажбата. Обещавам ти. Трябва да говоря с Еван. Но независимо дали ще правим тук сватбата или ще решим да продаваш, мястото трябва да изглежда добре. Защо първо не го поуправим и после да действаме? Добре, ремонт. Трябва ни списък, график, бюджет. Знам, че имаш пари, но искам и аз да се включа. Много мило, но не. Не. Ще го обсъдим после. Какво да е първо? Може би пребладисване, нови кашпи, градината. Определено мебели. Знаеш ли кое е? Първо да се отпуснеш. Второ, кафе. Да. За мен. Ти очевидно си пила достатъчно. Отиваме в града, отбиваме се в железарията, в Светарския, в мебелния намел. Добро утро! Добро утро! Донесох ти портокали от моето дърво. Благодаря. Пак заповядай, какво ще правите? Ако съдя по прецизния график, ще изстрелваме ракета. Ще ти донеса кафе. Благодаря. Е, хубаво ли е от дома? Виж само тази гледка. Но ти сама знаеш. Татко каза, че не си от тук. Да, отраснах малко градче като това, но на Атлантическото крайбрежие. Като дете мечтаях да живея в голям град. Това го разбирам. И щом стана възможно, заминах за Нью-Йорк. Правен факултет, после имотно право, после твърде много работа. Определено те разбирам. Продължавах да се връщам у дома и бях все по-тъжна на тръгване. Но си казвах, че това не е истинският свят. Истинският живот. А ваканция. И какво стана? Преуморена от работа, с разбито сърце. Семейството ми липсваше. И някъде там представата ми за реално се промени. Оставила си всичко и си се върнала у дома? Нямах чувството, че оставям нещо, но да. Сейфти Харбър е специално място. Той излекува сърцето ми. Заповядай. Благодаря. Ще се връщам в ресторанта. Елате после. Да. Звучи страхотно. Да. Чао. Чао. Лия, всяка сутрин ли идва? Не, понякога аз ходя при нея, четем вестника, правим йога. Йога? Да, какво? Какво? Нищо. Нищо? Еване. Добре, добре. Искаш ли да го чуеш? Разбира се, че искам. Здравей, Еван. Познай кой е тук. Еван, радвам се да се запознаем. Така да е. Да те чуя. И аз, сър. Баща ми не беше сър. Викай ми майка. Надявам се скоро да се видим на живо. И аз. Съжалявам, че не успяхме да се видим тук. И аз. И поздравления. Благодаря. Отивам да се приготвя. Добре. Значи баща ти се радва? О, на седмото небе. Щастлив е, че съм тук. Страхотно, макар че имах предвид годежа ни. О, радва се. Впрочем, за сватбата. Имаме много за обсъждане, но сега трябва да тръгвам. Отиваме в града. Добре. До после. Беше ми приятно. Добре. Чао. Кога не съм бил добър? Ето я сам. Ще й кажа за годежа. Здравей! Как сте? Още не вярвам, че си тук. Всъщност има причина да съм тук. Исках да ти го кажа лично. Добре. Сгодих се. За банкиращия голфър? Сам банкерът голфър. Поздравления. Честито. Благодаря. И къде е пръстенът? Ами, стесняват го.
Вие как сте? Как върви подготовката? Да, какво става? Доста напрегнато. Отказаха ни мястото. Много съжалявам. Не знам какво ще правим. Знаете колко е важен фестивалът. Не само заради бизнеса, важен е за всички. Добре, как да помогнем? Намерете ни ново място. Освен това, чудо, какво друго? Благодаря, ще се справим. Да, но... Ако ви трябва нещо преди да си тръгна, обади се. Благодаря. Да. Беше ми приятно. До скоро. Чао. Лимонада с ягоди. Да, свежа. Свежа. Трябва да е свежа. Менюто. Благодаря. Веднага се връщам. Днес е претоварено. Чакай, нека помогна. Добре, благодаря. Здрасти. Здравей. Чувствай се удобно. Благодаря. Значи ще се омъжваш. Право в целта. Да. И как се запознахте? Чрез моето приложение. О, близост работи, леле. Въпреки твоите съмнения, да. Събира съвместими хора, които живеят в близост. Като мен и Еван. Намери любовта на живота си или любовта на пощенския си кот. Смисълът на близост е да ограничи непрактичните решения, като... Връзките от дистанция. Именно. Знаеш, че тези връзки не са лоши. Любовни писма, колети, срещи... Има и добра страна. Много непрактична добра страна. Предполагам, че си тук, за да планираш сватбата си в хотела. И защо мислиш така? Винаги си мечтала за това. Мечтаех. Сега обаче татко иска да продава хотела. Знаел си? Знам, че му е трудно без мама, но хотелът е неговият живот. Ако отново го види пълен с хора и живот, може би... Кай! Кога ще се пуснем на вода, човече? Ще тръгвам. Скоро трябва да посърфираме. Определено. Чао. Татко, имам идея. Защо ли ме е страх да попитам? Да си домакин на фестивала на орхидеите. Хотелът е идеалното място. Скъпа, бих се радвал, но трябва да се ремонтира. Фестивалът е след 8 дни. Тъкмо, колкото да се ремонтира. Предполагам. Да, искам да кажа. Ако някой ми помогне... А какво ще кажеш да приютя фестивала, ако останеш да помогнеш? Не мога да остана още седмица. Не мога сам. Да остана от чувство за вина? Не те карам. Подкупвам те. Добре. Ако остана, ще отидем ли на церемонията с Венерите? Кога беше там за последно? Ами, с теб и мама. Какво ще кажеш да останеш? Ще кажа, че ако искаме да успеем на време, трябва да се захващаме. Да вървим. Хайде. Давай. Ще остана още седмица до фестивала, което значи, че ще съм тук за церемонията с фенерите. Церемония с фенери? В Сейфти Харбър пускаме фенери във водата в чест на любимите ни хора. Живи и починали. Много красиво. Така е. С родителите ми всяка година пускахме фенери. Татко обаче не го е правил, откакто мама почина. За него ще е добре. Много мило. Радвам се, че си там, но и на мен ми се иска. И аз бих искала. Пак ще се чуем. Добре. До скоро. Чао. Вече си започнала? Рано пили, рано пее. Подготвих за боядисване. Утре трябва да отидам в цветарския магазин. И откъде знаеш как се прави? Понаучих нещо от теб и мама. Например, как се наема майстор? Добро утро. Добро утро. Двамата изглежда сте заети? Да. Аз съм тук, използвайте ме. Лия, ти си доста заета с ресторанта, няма нужда. Да, но искам да помогна. Можеш да ме заместиш. Какво ще кажете да работите заедно? Може да боядисате вратите. Звучи добре. Страхотно. Четка или валяк? Валяк. Чух, че ремонтирате. Как да помогна? Благодаря.
но се справяме. Бихме се радвали. Всъщност, можеш да работиш с Алана. Страхотно. Страхотно. Има ли нещо между татко и Илия? Не, те са просто приятели. Могат да са идеалната двойка. Защо не са се събрали? Сигурно защото нямат сватовница като Алана. За техен късмет сега съм тук. И Кай, много мило, че помагаш. Разбира се, за татко ти винаги. Откакто нашите се преместиха във Вермонт, той ми е като семейство. Не мога да повярвам, че са се преместили. Знам, не е ли задължително да се пенсионираш във Флорида? Може и да е. Алана, знам какво правиш. Надяваш се фестивалът да вдъхнови баща ти да отвори хотела отново. Да. Не мога да си представя да го продаде. Той никога няма да ти каже, но му липсва. Ще помогна с каквото мога, обещавам. Благодаря. Има доста работа. Цветята, градината, мебелите. Можем да се разделим и да действаме. Или да работим заедно. Преди бяхме приятели. Пак може да сме. Това трябва да изсъхне преди втората ръка. Сега какво? Мислех да отида до цветарския магазин. Мисля, че вече са го затворили. Значи ще поработя. Ще пиша код за приложението. Или пък да направим нещо забавно. Да покараме каяк. Кога за последно си влизала във водата? Отдавна. Но не мисля, че съм в настроение. Добре. А разходка? До Кея. Не може да си дойдеш и да не отидеш до Кея. Толкова съм погълната от хотела и себе си, че не попитах за теб. Какво става? Още ли правиш каяци по поръчка? Значи последно си чувала за мен преди 8 години. След като скъсахме, мисля, че блокирах новините за теб. Но ембаргото е вдигнато. Е, още ли правиш каяци? Да, и гребни дъски също. Скоро ще правя и кайтсърфове. Чудесно! В гаража ли ги правиш или... На друго място. О, и ги продаваш? Живея от това. Поздравления. Радвам се за теб. Благодаря. И аз се радвам за теб. Имаш каквото винаги си искала. Голям град, годеник. А ти? Имаш ли си приятелка? Всъщност не. Виждах се с някого, но не се получи. И ако трябва да съм честен, в момента съм в твоето приложение. В моето приложение? И още не си намерил любовта на пощенския си код? Сигурно нямам твоя късмет. Е, какъв е годеникът ти? Страхотен, мил и умен. Заедно се забавляваме много. Дали си лудо влюбена в него? А трябва ли да съм, за да имам хубава връзка? Зависи какво искаш. Исках любов, като на родителите ми мислих, че съм я намерила с... Не искам да съм луда от любов. Искам да съм щастлива. И щастлива ли си? Да, щастлива съм. Да си щастлив не значи всичко да е идеално. Значи, че не искаш да се взираш на недостатъците. Дали онова място с карамела е отворено? Отдавна чаках да попиташ. Да се състезавам. Няма да се състезавам с теб. Кажи ми, Рене! Не е официално, но знаеш, че братът на най-добрият приятел на съквартирантката ми работи в Атлас. Чул, че се подготвя сделка. Сделка? Каква сделка? За финансиране на близост. Боже мой! Това е чудесно!
Но не официално, може да е само слух. Дори и да е, това е най-добрият слух. Изпълнителният директор е харесал твоята история, Севън. Новината за твоя годеж само ще ни помогне. Ще се получи. Дано, защото дори да е вярно това, което е казал братът на най-добрия приятел на съквартирантката ти, още не е сигурно. Връщам се към ремонта. Ще ти звънна пак. Добре, ще ти се обадя, щом разбера нещо от първа ръка. Добре. Чао. Наново, наново. Мога да го понеса. Благодаря, че ме спаси от дъщеря ми. Ей! Здравей! Как върви при вас? Ами доста сме добри. Всъщност, направо сме страхотни. Върви страхотно. Чудесно. Татко, говори ли смело за мебелите? Днес магазинът е затворен. Ще отида утре. Идеално. Искаш ли да започнем с градината? Да довършим и да отидем в цветарския. Бих искала, но трябва да се връщам в ресторанта. Сами Джеймс иска да обсъдим фестивала или щеше да ме откара. Ей, извинете, че закъснях. Имах малко работа. Нищо, аз отивам до цветарския. О, идвам с теб. Само да взема ключовете на колата. Знаеш ли, от магазина доставят. Знаеш ли, за последно карах колело с теб. Помниш ли, когато веднъж стъпи на криво на клон и едва не си счупи крака? Да, когато ти ме предизвика. Казах ти да не го правиш. Не, не си. И после ме подгони конска муха с размери на топка за голф. Много исках мухата да успее. Доставката е добра идея, ще са доста цветя. Щях да говоря с баща ти да се включа и със средства. Много щедро, но не се налага. Хотелът е вторият ми дом. На практика израснах там. Нека помогна. Наистина е мило, но не. Бяха любимите на мама. Тя ги отглеждаше. Много я биваше с растенията. Не е наследствено. Изглежда имам само растения, които нямат желание за живот. Мама казваше, че орхидеите са като любовта. Растат лесно и цъфтят при всякакви условия. И са вечни. Ето. Ще изглежда красиво в косата ти. Съжалявам. Пазете се. Господин Кайяк, може ли да поговорим? Продава каяците ми. Това е страхотно. Върви. Да. Ще те изчакам тук. Добре. Извинявай, какво става тук? Кай ми помага с ремонта на хотела. Стига. Бяхме добри приятели и сега отново се опитваме да сме. Страхотно е, че Кай печели от хобито си. Той ти е казал? Разбира се. Добре, знам, че не искаше да чуваш нищо за него и затова ми се струва странно, че знаеш. Какво искаш да кажеш? Алана? Бет? Ти си тук и още не си се отбила в пекарната. Бет, толкова ми липсваш. Обожавам твоя пай слайм. Това е вкусът на дома. Вие двамата бяхте най-сладките.
онова лято, в което Кай ми помагаше. Той много се потруди, за да ти направи годежен пръстен от шоколад. С какаово зърно. Да. На мястото на диаманта. И ти се опита да го изядеш, не да го сложиш. Той се топеше. Това... Да не би да са... Правя ги за церемонията с фенерите. Ще дойдеш ли? Искам. Надявам се да дойда с татко. Не съм сигурна, че той е готов. Знам. Но се надявам, че като съм тук. Ще видим. Какво? Нищо просто. Беше чудесен ден. Наистина чудесен ден. Татко ти да не приема гости? Не. Това е Еван. Здравей! Изненада! Какво правиш тук? Ами, знаеш, нали искаше да се запозная с баща ти и помислих, че... Леле! Кай, това е Еван, годеникът ми. Еван, това е Кай. Приятел от детството. Радвам се да се запознаем, Еван. Аз също. Не мога да повярвам, че си тук. Тук съм! Аз ще си тръгвам. Трябва да свърша някои неща. Добре, до после. Толкова се радвам да се запознаем. Аз също. И искам да се извиня, трябваше да поискам разрешението ви преди да предложа на Алана. Но не съм сигурен дали това има място в модерната любов. Ръката си е нейна, не трябва да питаш мен. Ако тя е щастлива, и аз съм щастлив. Няма по-важно решение от това с кого ще прекараш живота си. Дали аз имах късмет в това? Майката на Алана бе любовта на живота ми. В момента, в който се срещнахме, го знаех. Имахме луда връзка. Дори не знам как да я опиша. Извинете. Значи, се запознахте чрез предложението на Алана? Да. Добре, разкажете ми. Беше ли любов от пръв поглед? Имаше ли светкавици, пеперуди? Всъщност, отне време. На първата среща дори и не разбрахме. Да, играхме голф. И Алана ми каза какво мисли за суинга ми. Стана неловко и... Разговорът просто... Не мислех, че изобщо ще излезе отново с мен. Рене обаче ме убеди да отида на втора среща. Благодаря, Рене. Ами, значи се е получило. И ако решите сватбата да е тук, ще се радвам да съм ви домакин. Тук? Това, което каза баща ти... Ако искаш да направим сватбата тук, аз ще се радвам. Благодаря. Но не знам какво искам. Като малка мечтаях да се омъжа тук, като родителите си. А сега не съм сигурна. Защо? Какво се промени? Не знам. Имаме достатъчно време да обсъдим сватбата. Нека се насладим на годежа. Добре. И като стана дома? Красив е. Значи си израснала тук,
Мястото наистина е специално. Така е. И няма да го забравя. Връщайки се, този път осъзнах, че макар да обичам Чикаго, там никога няма да се чувствам у дома. Искам да си идвам повече. И дори кой знае, един ден да се върна. Да се върнеш? Алана, не можем да живеем във Флорида. Защо? Нашият живот е в Чикаго. Там работим. Какво ще трябва да правим? Да седим и да гледаме залеза? Можем да изградим живота си и тук. Не звучи реалистично. Хей! Еван, това е Сам, най-добрата ми приятелка. Сам, годеникът ми Еван. Здравей. Здравей. Толкова съм чувала за теб. Добре дошъл. Благодаря. Ще останеш ли за фестивала и за церемонията с фенерите? На теб попитах. Колко ще останеш? Знаеш, обаждане от офиса, което отговаря на въпроса. Извинете. Ало? Да, знам. Какво? Нищо. Просто... Ами, случва се. Ти ще се омъжваш. Да. Знаеш, аз винаги съм се надявала, че ще се омъжиш за... Не го казвай. Хай. Трябва да се връщам в магазина. Как е? Страхотно. Не знам, аз... Трябва да затворим. Здрасти, приятел. Здрасти! Показвам града ни на Еван и се връщаме да работим по градината. Добре. Страхотно, сигурно ще се справите. Аз отивам да карам гребна дъска. Кай практикува водни спортове. И Алана го правеше някога. Наистина? Не го знаех. Какво ли още ще науча за теб? Еван, караш ли каяк или падълборд? Не, но играя голф. Предимно с Алана. Играеш голф? Да. Голф? Да, голф. Като каране на каяк за хора, които не живеят до вода. Но ти живееш до вода, защо не караш каяк? Казах ти, езерото Мичиган не може да се сравнява с залива. Но сега си до залива. Да не те е страх. Вече няма алигатори, акулите ги изядоха. Отиваме да хапнем при Лия. Добре, до после. Здравейте, сядайте. Сега идвам. Благодаря. Доколко познаваш Кай? Най-добрият ми приятел от детството. В гимназията излизахме. И имахме връзка от разстояние в колежа. А после? След колежа той се премести в Чикаго за година. Опитахме, но не се получи. Защо? Времето ни беше променило. Или можехме да сме заедно само тук. Но скъсахме. И ти направи приложение за срещи на близка дистанция? Няма нищо общо. Искам да кажа да. Връзката ми с Кай ме накара да осъзная, че в една връзка има и други фактори, освен безумната любов. Например? Практичност, съвместимост. Е, решихте ли? Трябва да се обадя в работата. Добре. До после. Здрасти, скъпа. Какво има? Преди седмица всичко между Еван и мен изглеждаше идеално. А сега сякаш годежът обърка всичко. Какво?
Знаеш, ти искаше да е перфектно. Но за мен, от това, което видях, мисля, че двамата сте по-скоро добри приятели и нищо повече. Не трябва ли да се омъжа за най-добрия си приятел? Да, така е. Но... освен това, трябва да си влюбена в този човек. Може ли да поговорим? Добре. Заради Кайе, нали? Става дума за нас. За мен. Върнах се тук, започнах да мисля за сватбата и любовта, за това, което някога исках. И какво искам? Еван, ние двамата си подхождаме в толкова много неща. Имаме приятелство, съвместимост, взаимно уважение. Но не е достатъчно. Да. Заслужаваме любов. Заслужаваме да съм влюбена. Ти също. И ти чувстваш, че нещо липсва. Нещо липсва. Но не искам да го призная. Ти си най-добрият ми приятел. И ще си останем приятели. Здравей, скъпа. Как си? Постъпих правилно, нали? Ела, седни тук. Като едно време, ела. Растях и виждах колко много се обичате с мама. И аз исках такава любов. Мислех, че Скай се ме намерила, но сърцето ми се разби и любовта остана в приказките. Не е само в приказките. А може би е. Скъпа. Имах я и я изгубих. Ти я имаш и я изгуби. Може би любовта не е трайна и реалистична. Но това не ме кара да я искам по-малко. Добре. И това е най-трудното. Казвам си да съм практична, но... още искам такава любов. Знам. Не искам много. Само сродна душа, с която да прекарам живота си. Това е. Знам, че човек не трябва да чака нещо, което търси, но не намира. Но в това няма смисъл. Не. Нали знаеш стария бащет? Бащет? О, да. Ще я намериш, когато не очакваш, щом бившия годеник напусне Флорида. Особено конкретен, измисли Тед. Може и да е истина, но раздялата е трудна. Знам. Ей, ей, ще имаш любовта, която винаги си искал. Откъде знаеш? Знам. Татковците знаят тези неща. А разбитото сърце... какво ти казвах, когато беше малка? Няма дъжд? Няма тъга. Точно така. Ела тук. Обичам те. Ще мине. А сега ще си вземеш почивен ден. Не. Какво? Може да звучи привлекателно, но фестивалът е след 4 дни. Права си, 4 дни, така че... Не, дай ми малко време и ще се видим отвън. 2 минути. 5. 3.
Здравей. Здравей, аз съм. Исках просто да те чуя. Много мило, благодаря. Гледам да си намирам работа. Ами, имам новина, която може да те разсее. Искам добри новини. От Атлас се обадиха, приемат. И ни пращат оферта. Хареса ли са близост? Подхода ни. И че така съм се запознала с Еван. Извинявай, да. Новината е страхотна. Изпратих ти офертата. Искат да започнем веднага. Добре. Алана, ето за това работихме. Това е невероятно. Знам. Невероятно е. Ще се чуем пак. Чао. Здрасти, какво става? Имам новини. О, добре. Близост става национално. Какво? Да. О, Боже, гордея се с теб. Ти си моето дигитално амурче. Страхотно. Много добре, нали? Не знам. След Еван не мисля, че ставам за световница. Добре, виж, Алана. Ти си невероятна световница. Събра сами Джеймс, обичаш любовта, нали? Това не е престъпление. Какво? Трябва да го дадеш на Лия. Ще изглежда красиво в косата й. Дори да не беше квалифицирана световница, каквато си, пак нямаше да можеш да се спреш. Здрасти, Кай. Здрасти. Здравей. Съжалявам. Знаеш как е в този град. Всеки го е грижи и лекарство. Да поговорим? Не, всъщност не искам. Като приятели? Като приятели? Не. Но се радвам, че имам такъв приятел. Е, тук се получава добре. Нали? Изглежда си привършила. Шегуваш се. Утре Мел кара мебелите, ще падне работа. И започваме да се готвим за фестивала. Значи в момента нямаш работа, така ли? Не, има милион неща. Да свърша светята, да отговоря на хиляди имейли, стотици разговори, писане на код. Изоставих близост, откакто съм тук. Просто... Какво ще кажеш да го изоставиш за още малко? Виж, грее слънце, водата е спокойна. Наистина е чудесен. И е лек. Ти ли ги правиш? Да. Виж се само. Правиш каяци и имаш собствен бизнес. Гледам да те догоня. Готова? Всъщност, да. Много е красиво. Усещам слънце по кожата, отпускам се. И съм толкова... Свързана. Не разбирам. Толкова обичаше водата. Защо си спряла? Когато отидох в Чикаго, гребях винаги, когато можех. Каяк, падълборд, лодка. Така се чувствах свързана с Сейфти Харбър. С океана. И с теб. Влизах във водата и сякаш ти беше с мен. Чувствах те толкова близо. Затова спрях. Аз точно за това не спрях.
днес беше прекрасно. Твоят каяк ми хареса. Хубаво. Задръж го. Ще ти го пратя в Чикаго. Търсех му име, но днешният ден ми помогна да го намеря. Това е подарък. Благодаря. Но знаеш, че вече не карам каяк. Може би пак ще започнеш. И какво е името на каяка? Това е изненада. Още една? Като да чакам най-накрая да кажеш нещо мило. Е, сега ще чакаш две изненади. Добре, ето тук. Къде го искаш? Тук? Не, трябва да е там. Стана ли? Не. Само трябва... Не, на другата страна. Татко, не така. Това е тук, а това ето тук. Не, не, не. Не? Може ли и аз да свърша нещо? Добре ли си? Да, просто си спомних как направихме това с майка ти, когато се нанесохме. И после, когато ремонтирахме. Хубави спомени. Имаш още много време за нови спомени. Да. Знаеш ли, тате, не се връщах тук, защото мислех, че ще боли. Но когато дойдох, осъзнах, че ако се затворя за лошото, ще се затворя и за доброто. А не искам да пропусна добрите неща. Не. Не искам и ти да ги пропуснеш. Ти си чудесен. Имаш голямо сърце и много любов. Дай я на някого. Имаш ли нещо предвид? За хотела ли говориш? Да, за хотела. Ще уважа всяко твое решение, но не искам да продаваш. Но всъщност става дума и за Лия. Двамата ще сте страхотни. Вие сте съседи и допадате си. Това няма значение. Важно е, че между вас има онази искра. Светкавици и пеперуди. Как стана толкова прекрасна? А? Гени. Да, от страната на майка ти. Е, татко? Да. Добър момент ли е да питам за церемонията с фенерите? Искам и се да пуснем един за мама. Нека ти отговоря после. Сега трябва да планираме. Разбира се. Здравей. Здрасти. От Атлас питат за договора. Подписали ли го? Преглеждах го, но... Ами ако близост не проработи. Как така ще работи? Помисли за всичките истории, които сме чули. И... Господин съседна сграда ми изпрати Лилио ми тази сутрин. Неговите любими. Твоите любими. Именно. Не казвам, че това ни прави и сродни души. Но това, че при теб и Еван не се получи, не значи, че близост не работи. Не мислиш ли? Не става дума за мен и Еван, а за това, че пускаме приложение, според което любовта е съвместимост с някой от квартала. А не е така. Алана, не знам откъде идва това. Подкрепям те във всичко, но вярвам в близост и искам тази сделка. Ще се чуем пак.
Това ще стои страхотно тук. О, да. Ето тук. Виж, комплект е с дивана. Страхотно е. Добре. И тук ще има неща, нали така? Страхотно. Слагам звездата. Тук. Ей, какво има? Дават ни финансиране да станем национално приложение. Поздравления? Или трябва да съжалявам? Проблемът е, че приложението събира двойки по съвместимост, но не и по любов. То не може да даде определение за любов. Няма такова приложение. Ами ако има начин да се постигне, а ние ставаме национални? Имам чувството, че няма. Но дори приложението да не събира правилните хора, съдбата ще си пробие път. Ако вярваш в любовта, то повярвай, че тя ще намери начин. И без твоето посредничество. О, това място живна. Явище? Май е време да се приготвим. За какво? Хайде. Добре дошли. Радвам се, че сте тук. Това е една от специалните ни традиции. Пускаме на водата фенери, за да почетем онези, които ценим. Тези, които помним в сърцата си. И тези, които държим в прегръдките си. Нека това ни напомня, че сърцата ни са светлината на този свят, която ни води по пътя. И сега, нека да я споделим. Чакайте. Любимото цвете на майка ти. Времето, прекарано с теб, бе специално. По някакъв начин Сейфти Харбър е повече дом, когато ти си тук.
23-ти ежегоден фестивал на орхидеите. Комплименти от южна свежест. Не мога да повярвам, че татко те убедил да го кръстиш така. Като видях колко щастлив го прави. Знаеш ли, това е всичко, което съм искала за него. Да е щастлив. Като говорим за татко... Да, канех се да те питам. Имам ли благословията ти? Разбира се. Това ще ме направи щастлива. Много се радвам да го чуя. Ами и ти, Кай. Кой знае какво може да донесе бъдещето? Кой знае, наистина? Аз не знам. Тръгвам си след 2 дни. И как се чувстваш? Честно ли? Иска ми се да остана. Лия, когато реши да оставиш Нью-Йорк и да дойдеш тук, как разбра, че ще се получи? Не разбрах. Това е като любовта. Когато скочиш, не знаеш какво е от другата страна. Просто трябва да вярваш. А ако не вярвам? Ще разбереш, че е било правилно, когато усетиш, че печелиш повече, отколкото губиш. Здравей, Рене. Здравей, как си? Умувам над договора. Сподели с мен. Какво става? Мисля си за близост и имам чувството. Не знам дали и мога да се стана зад него. Когато започвахме, Кай ми разби сърцето. Да, Кай. Това се отрази на възприятията ми за любовта и връзките. Но се върнах у дома, мястото, което обичам, при хората, които обичам, при Кай... И си помислих, дали всичко това си няма причина. Връщането у дома и Кай. Може би аз трябва да остана тук, а ти да продължиш с близост. Но ти се труди толкова много. Знам. И ще се откажеш заради мъж. Мъж, с когото се свързваш отново само за седмица. Мъж, с когото не ти потръгна първия път. Не става дума за Кай, а за мен и близост. Искам да съм у дома. Имам чувството, че това е правилният избор. Добре, може би е така. А може би просто ти е мъчно за там? Може би с Кай изплуват старите чувства. Може да е просто последната искра от загасваща факла. Опитвам се да съм разумна. Ти работи много и сега се отказваш от всичко. Ще ти звънна пак. Здрасти. Здрасти. Да се поразходим. Разбира се. Беше страхотно отново да те видя. Но приех сделката с Атлас. Връщам се в Чикаго след 2 дни. Знам. Мисля само за това. Какво ще правя? Не знам. Истината е, че аз съм там, а ти си тук. Мога да идвам там, а ти тук. Това вече го опитахме. Да опитаме отново. Не се получи.
Просто ще се откажеш от нас. Имаме нещо специално. Знам. Може да са старите чувства. Може да е лятна любов. Или само приказка. Може да ти се струва фантазия, но за мен е реалност. Кажи, не сме ли, Фрая? Още не мога да повярвам, че успяхме. Знам, аз също. Но успяхме. И хотелът изглежда страхотно. Наистина. Може да си наследила красотата на майка си, но от мене чувството за стил. Да. Мама щеше да е много щастлива. Скъпа, знам, че се надяваш, че приотяването на фестивала и събирането на всички тези хора ще променят мнението ми. И си абсолютно права. Какво? Наистина? Няма да продаваш? Не, ще отворя отново. Щастлива съм. Да, ще отворя хотела. И ти трябва скоро да се върнеш и да си първият гост. Не, татко, няма да съм гост. Това е моят дом. Винаги. Извинете, моля за внимание. Много се вълнувам. Благодарим на всички, че сте тук и на всички от Safety Harbor за подкрепата. Особено на майка и Елана. Без вас нямаше да направим нищо. Успяхме. Благодарение на теб. Искаме също така да благодарим специално на спонсора на събитието, водещия производител на водна екипировка в страната, роденият в Safety Harbor Кай Олсън, Кай Як. Специална благодарност на спонсора Каяк. Каяк Алана. Това име го измислих аз. Кай, тук ли си? Ще кажеш ли няколко думи? Не. Аз тогава да го обявим. Благодарим ви отново, че дойдохте. Насладете се на фестивал. Кай е собственикът на Каяк. Най-голямата марка. Мислех, че знаеш. Сам спомена, че Кай ти е казал с какво се занимава. Каза ми, че прави каяци. Падълборди. Ма е спестил някои подробности. Защо не ми е казал? Знаеш, че е скромен. Основа компанията, когато се върна от Чикаго. Слушал съм негови интервюта. Като го питат какво го е вдъхновило, той казва, че си ти. Наистина обърках нещата. Не е късно да ги оправиш. Той може и да не иска. Нещо ми подсказва, че ще иска. Хайде, върви го намери. Сега виждам откъде е взела гена на Сватовник. От кого? От мен? Да, от теб. Здравей. Здрасти. По кое време пристигаш утре? От Атлас ни поканиха на обяд. По обяд към един? Идеално. Рене, може да го обсъдим утре с тях, но искам промени в близост. Приложението трябва да е за любовта. Защото само това има значение за връзката. Това ми харесва, но как ще стане? Не знам, но ще го измислим. Добре. Вярвам в теб. И още нещо, което трябва да обсъдим. Сателитен офис. Нека позная. Safety Harbor. Ще идваш ли на гости? Знаеш, че ще идвам. Трябва да затварям.
Човекът, с когото излизам, дойде. Господин съседна сграда. Казва се Даниел. До утре. Кай, много съжалявам. Изплаших се, усъмних се в нас. Не знам какво да кажа. Няма проблем. Нали знаеш, че аз винаги знам какво ще кажеш. И какво ще кажа сега? Че сме истински. Ти го знаеш и никога не си искала да сме разделени. Не забравяй, че и аз винаги знам какво ще кажеш. И какво щях да кажа? Щеше да кажеш... Обичам те. Наистина те обичам. Ролите озвучиха артистите Петя Абаджиева, Даниела Йорданова, Яна Огнянова, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач – Диляна Петрова. Тон режисьор – Георги Калудов. Режисьор на дублажа – Радослав Рачев. Адаптация VMS.